секцията. Тази секция ще се брои на ново. Ма кой каза така? Гизайте. За кой каза? Ми не знам. Култовите реплики и скандалът, който ви показахме в нощта на избора още миналата година, изостриха съмненията, че вотът е нечестен. И не само това. И имахте ли информация, че нещо подобно може да се случи? Това нещо се очакваше, тъй като и преди това имаше регистрации на хора, които нямат нищо общо с селото и те дори не знаеха къде са регистрирани, на кой адрес. Идваха и гласуват и като ги попитат къде, на кой адрес, те не знаят да отговорят. Според Красимир Петров, новорегистрираните били около 40 души. Които на тези адреси, като се отиде да се види, то просто е запустяло, речи, че не е обитаема къщата и така нататък. И на места, където то няма вътре как да има условия за живот. Петров се надява за частичния вод през юни тези хора да бъдат дерегистрирани. Какъв обаче трябва да е новият кмет на Лиляче? Кметът трябва да бъде един обединител на жителите, независимо от етнос, от власи цигани българи, да бъде обединител, да помага. Той просто трябва да бъде техен представител, да се вслушва в тех и пред определените институции да ги представлява. Изборите в Лиляче са насрочени за 23 юни, а кандидатите за сега се очертават трима. Своя прочит на ситуацията там за първи път ще направи бившият кмет на селото Росен Петков. Това ще се случи по RMTV до вечер веднага след новините в 19:30. Предаването Коментарът.